Здравейте, зрители на телевизия Шумен! Вече е лято и всички имаме настроение за плаж и за море. Нашата идея днес е точно на тази тема, затова сме с Хавлийка и с ето тази хубава чанта за морето, за плажа. Можете в нея да съберете всичко необходимо, а аз днеска ще ви покажа как да си я нарисувате и да бъдете интересни и весели с настроение плажно. Предлагам да започваме! Малки зрители на телевизия Шумен, отново сме събота и вие сте в моето ателие Белисимо Арт. Това е нашето предложение, казахме, ето тази торбичка за лятото, за вашето настроение, плажно. Дори да не бъдете всеки ден на плажа, нека той да бъде с вас, с ето това настроение. Може да носите всичко в тая торбичка и да се чувствате усмихнати и с морско настроение. Предлагам идеята. Много семпла, да използваме само тип линии, по-тесни и по-широки, много елементарно, с по-светли и по-тъмни цветове. И една плътноходка от филц, която ще прилепим отгоре. Значи днес ще рисуваме върху текстилни торбички, които ги продават насякъде, има готови абсолютно изчистен вариант. И върху нея ние ще се нарисуваме с текстилни бои, ето този летен морски пейзаж, семпъл. За целта винаги си правим по една скица. Ако това е нашата торбичка, хубаво е предварително да си направите една скица. Идеята ни, ето тук аз съм си направила, да направим черти или линии, които са малко по-плътни на моменти, леко изкривени, да имитираме водата, вълните, без да бъдат прекалено подробни, със своето си излъчване да приличат на истински вълни. По-тънки линии, приплитащи се. Примерно, ако това е нашето море, с по-дебели линии, ще видите с четката, ще направим. Тук ние леко да загатнем с по-малки линии, тип облаци, въздуха, небето, както казвате вие, по-малките зрители. Слънцето, линиите да бъдат в кръг, все едно то грее към нас, изпраща слънчевите си лъчи, стоплени. И тук, ако решите, ще направим по една птица, която прилита. Тук ще поставим нашата плътноходка. Плътноходките е лодка, която се задвижва от вятъра, благодарение на тези плътна. Ето, рисуваме си една плътноходка, едно по-голямо, по-малко плътно. И след като си направим нашата идея, идва момента, в който ще започнем да рисуваме с текстилните бои направо на торбичката, а другата част, която е необходима, вече спрямо нашата торбичка, да си направим една идея за малко така по-реален в пропорции размер на плътноходката. Но всеки един от вас ще прецени спрямо торбичката, която има и колко иска да бъде неговата плътноходка голяма. Така че може да си драснете на един лист отново една идея за плътноходка в определена пропорция или големина и да сложите, да прецените дали ще стои на вашата торбичка добре. Ако искате, могат да бъдат и две. Вие решавате, аз давам тази идея, а вие можете много по-различно да се случи благодарение на това, което имате налично. И за финал съм сложила ето този малък елемент. Дали ще бъде котвичка, дали ще бъде кукичка рибарска. Има различни елементи, но аз реших, че ето този е по-голям и по-видим. И с малко интересни по-плътни конци завързах да направя този елемент. Идеята днеска е, освен да рисуваме с текстилни бои, да направим и лека един вид апликация на друг материал и така да съчетаем двата в направата на нашата идея. Предлагам да започваме и да се отдадем първо на рисунката. Ето за целта как започваме нашата работа. Това е текстилната торбичка и трябва да сложите нещо между двата пласта, нали, гърба и предната част.
Удачно е да е нещо, което не пропива през него. Можете в един картон или кашон от нещо да изрежете долу-горе по вашия размер и да го пъхнете в една найлонова турба. Така че найлоновата турбичка да не дава възможност да пропусне навътре самата боя. Просто или някакъв вид стреч, нещо сложете, така че да изолира вашата основа, тази, която сте сложили. Тъй като моята е покрита с такъв материал, не е проблем. Вие ако решите, може да ги защипите и с щипки, за да не се плъзга. Но на мен не ми е нужно. Много добре е плътно влиза и ще придържа. След като нагласим всичко, започваме леко с молив да направим няколко черти, които долу-горе да напаснат. Казахме, имаме една основа морето, което е... Имитираме с едни линии по-гъсти, по-широки, по-тесни и тук ще разположим слънцето. Хубаво е долу-горе да маркирате, не натискате много, може и леко да не се вижда. Да си видите на къде вървят линиите. Някои от тях нека да слезнат леко надолу, да се качат, но не, нали, да бъдат като бурно море. Примерно моето море ще бъде до тук някъде. Морето нека да заема долу-горе една трета от вашата турбичка. Така че като разделите на три равни части, приблизително една трета, не повече. Няма значение, вие ще прецените, но все пак да не стане така, че прекалено много нагоре се качи. Долу-горе вашето слънце в единия ъгъл, ако решите. Казахме да бележите лъчи, ако искате по този начин. Вие решавате как искате да изглежда. Нашата идея е да поравим само с линия, която е по-къса, по-дълга, като дължина извита при слънцето и при морето максимално прави линии, които имат различна плътност, дебелина и ширина. Не отнемаме много време при скицата, важното е да започнем. Текстилните бои имали сме и друг път предаване. Те се разреждат с вода. В предходното ни предаване ние показахме една техника прекалено разредени като при акварел. Днеска ще бъде точно обратното, ще бъдат по-плътно нанесени. Използваме четки за акварел, тези, които са мек косъм, естествен или изкуствен, може да бъдат плоски и с обли с връх. Това са ни нужните неща. Текстилни бои има различни марки. Вие ще прецените кои са ви подходящи, какво можете да опитате и да вземете. Аз тук съм си направила определено цветове. Сега ще ви покажа как можете и вие да си ги направите. Текстилните бои, ви казах, че са много гъсти и плътни. Като консистенция, ето мога да отворя да покажа, те са толкова гъсти, че не падат дори. Толкова гъста е тяхната консистенция, не може да се излее. Има различни марки, така че тези аз, които ползвам, са много гъсти. И в случая, за да можем да ги нанасеме лесно с четката, налага се просто част от тях леко да разтворим с вода, за да може четката спокойно да нанесе. Първото, с което започваме и ще изсъхне, е морето. Ето моята консистенция, вече тук съм я поразредила, боята не е най-гъстата. Ако видите, можете спокойно да разредите още вода да сложите, но не е хубаво да бъде много течна. И започваме с едни по-широки, близкия план, преден, по-широки линии. По-плътни, не толкова тънки. И колкото по-нагоре се качваме към хоризонта, там ще ги направим по-финни. Тъй като на мене ми е останало много малко, примерно в този цвят, в това бурканче, аз съм си го разредила тук и съм си направила точната консистенция. Но вие, когато боите ви се все още нови и не сте работили с тях, ето така както в отделни други бурканчета аз съм си направила цветове, така направете и вие. И след като имат капачета, ще може да ги затворите и да ги използвате в последствие отново, когато ви затрябват. Хубаво е сега в началото, тъй като тези линии, които казахме, искаме да бъдат малко по-плътни и широки, можете спокойно една по-широка четка, плоска, да използвате. Просто ви улеснява. Четката може да се ползва, ето ще покажа бам, само с върха. А ако я завъртим е странично,
тя прави широка линия. Така че тези плоски четки можете да ги ползвате по различен начин. Не забравяйте просто, че имате възможности с тях. Едни що-годе хоризонтални линии, но виждате как леко се причупват, удебеляват, прекъсват, стигат до другаде, продължават с другата линия. Абсолютно семпла идея, особено за най-малките. Исках да бъде максимално тип рае, но да не е пък и чак толкова скучно еднакви равни линии. Виждате как на места не е толкова плътен цвета. Можете в последствие да се върнете и да го направите по-плътен. Ако искате, можете и това, което остава така като неплътен равен слой, леко в горната част на текстила, това е интересно, можете и така да го оставите. Текстилните бои, след като нарисуваме всичко и изсъхне добре, и друг път сме показвали, изглаждат се с ютия. Накрая, когато сме готови, ще ви покажа и този момент, за да можете да фиксирате и да остане цвета и боята на материала върху плътта, който сте рисували. Ако искам тук линиите в горната част, вече към хоризонта, да станат по-тънки, редно е да сменя четките, да взема една по-финна с връх. След като приключите работа с четката, измивате и подсушавате, за да може след малко отново, като ви трябва, да я ползвате. Измива се с вода, казах още в началото. И на всички зрители отново, малките най-вече, когато бръкнете в боичката и вземете, моля ви се, леко отседете на края на ръбчето, за да няма това капане, докато стигнете до мястото, до където сте решили да рисувате. Потапяме четката и леко края. Ако е много гъста боята и трудно разнасяте, можете спокойно да добавите вода. Но не бързайте да слагате количество. Защото колкото е по-разредена, толкова тя ще почне да се разлива по тъканта, по нишките, която самата нишка оформя изтъкаването на линия от чантата. След като приключим работа с определен цвят, хубаво е да го затваряме и да измиваме четките, да подсушаваме. Казах, хубаво, ако все още виждате остава синьо и след малко аз бръкна в жълтата боя, няма да е така жълт цвета, със сигурност ще се отцвети. Затова имайте и няколко отделно, още вода, друга чаша, за да можете хубаво да измиете четките. Ако трябва, и на чешмата с сапун ги измивате, за да сте сигурни, че вашата четка няма да отцвети цвета. Примерно жълтата или другата, която боя сте решили да вземете. Идва ред да сложим следващите сини, по-светли, горе в небето, както вие по-малките се изказвате, в височината на нашата картина, горния край. Ето тук съм си направила един цвят, синьо с малко бяло, тъй като бялото още не съм го доразбила. Хубаво, мога да го размеся. Вземам от боята гъстата, добавям, ето тя е много гъста, добавям с бяло, може с шпатулка, с някаква бъркалка да вземете и да си добавите, да си направите цвета, който искате. Казах, четката след като потопим, лекичко отсеждаме на ръба и рисуваме. Тези от вас, които са по-големи, можете да направите малко по-сложна вашата идея, да нарисувате и съвсем други фигури или животни. Просто аз показвам идеята за текстилните бои, какво може да се направи. Но вие сте на различна възраст и всеки от вас може да направи различни неща с различни възможности. Малки и големи зрители, не забравяйте за нашата рубрика Вдъхновение от Рошевата четка. Вие може да ни изпращате вашите снимки на посочения имейл в момента, който виждате на екрана, а ние с радост ще ги излъчим в следващите наши предавания.
и не спирайте да творите. Можете и този син цвят, по-светлия, леко на тези вълни да добавите, но тъй като тъмния в момента е още мокър, тъмния син цвят, който сме положили, може леко да се размеси и част от яркостта, светлината на по-светлото синьо да не се вижда толкова много. Хубаво е да изчаквате да изсъхват, ако не желаете да се примесват. Тъй като нашата турбичка не е най-светлия цвят бял, нали? Тя е малко едно такова по-бежево икрю, можете спокойно да използвате дори и белия цвят от боите, текстилните. Ако искате примерно на тези вълни да покажете една по-ярко такава белота на вълните, вие преценявате или някакви вид облаци да нарисувате. В зависимост какво ще намерите на пазара, каква ще бъде вашата турбичка, вие ще прецените. Сега ще нарисуваме и слънцето, което определено трябва да ни стопли, за да можем да отидем на плаж. И всички ние много му се радваме лятото. Затова ще го нарисуваме много голямо и хубаво жълто. Ето отново тук съм си направила една боичка, жълта. Тя е много гъста, отново мога да покажа гъстата боя жълта. Вземаме си от нея, може с шпатула, с нещо друго. Добавяме, нали, с четката е трудно. И слагаме съвсем малко вода. Няма да слагате много. Нека да остане пак доста гъста. Изцеждаме, казахме, на ръбчето на буркана. Ако случайно виждате, докато бъркам, съм си изцапала четката, можете да почистите, защото хващайки с ръката, ще се изцапате и вие, и по турбичката със сигурност. Едно хубаво, топло слънце. С голяма усмивка, ако искате, ще го нарисувате. Тези от вас, които са отново, казвам, по-големи, можете спокойно по слънцето да добавите и оранж, и малко червено, да стане по-живописно. Всеки сам решава какви цветове има и какво може да използва, за да се получи неговата турбичка цветна, хубава и с настроение. Нашето слънце определено ще ни стопли. Предлагам сега да нарисуваме и ето тези малки въздуха, които прилитат чайки или гларуси. На морето е различно, на морето е хубаво. Ще ги нарисуваме. Птиците, които са в горе на високо, над нашата плътноходка, и след това оставяме да изсъхнат боите и ще си направим нашата плътноходка. Можете, тъй като много малко ще ни трябва, примерно в една капачка от бурканчетата, да сложите малко водичка. Съвсем малко, виждате с четката, много малко черна боя и да си направите една консистенция гъста. Разбъркваме боята. Можем да сменим дори четката по-малка да бъде. Дори малката четка и на върха, отново потапяйки боята, аз ще отсидя леко на края, за да мога да избутам боичката към върха на четката и така да мога да рисувам. Ако още не са изсъхнали боите, ще внимавате така, че да не прилепнат по вас и да ги разнесете. Хубаво е, казах, да може да изчаквате да изсъхнат. Другия вариант като мен е в момента, виждате как се държа на отстояние ръката. След като оставим нашата торба да изсъхне, това, което сме нарисували, поне 24 часа, на следващия ден ще ви покажа след малко как ще я фиксираме сютията. А през това време, докато се съхне, ние можем да направим нашата плътноходка. Казахме още в началото, че ще си я нарисуваме и ето долу-горе, спрямо нашия размер, колко добре стои. Може да си нарисувате няколко, да прецените, да изрежете.
Ето аз ще ви покажа след като си я нарисувате. Това са едни триъгълници, много елементарно се прави. Една основа, вашата лодка може да бъде и по-детски изглеждаща, ето такава една по-дълбока. И имаме една мачта и две платна, които са триъгълници. Прав ъгъл за малко по-големите и две платна, малко по-голямо, едно по-малко, може флагче, вие решавате. Ето това е моята платноходка. Долу-горе, ако искате да е със същата големина, можете спокойно да си я отрежете и след това да я прерисувате, прекопирате или очертаете на филц. Ето виждате, доста линии съм използвала. Но ето това е моята основа. Ето примерно. Ще я направя от кафя филц и едно по-голямо платно и едно по-малко. Не е никак сложно, можете спокойно да си направите дори няколко платноходки. Ето така, като подредите, може да видите точно как ще изглежда на вашата торбичка. Мачтата е винаги изправена, права, тъй като ние не сме я нарисували, можете и от филц да си я направите, може изобщо да я няма, нали? Тя се подразбира, може леко да застъпи платното, но вече в случая виждате мачтата се наклони. Трябва да бъде абсолютно изправена. Ето това е нашата платноходка. Може да бъде по-надолу в морето. По този начин. Само не забравяйте, не е така. Тази наша платноходка трябва да е в водата. Леко, поне до тук, нека да е в водата. Може да бъде и по-напред. Вие ще прецените къде. Ще я монтирате и сложите. Това, което не ви трябва, може да примахнете и да продължите със следващите неща, като филца и залепенето. Тъй като бялото не изпъква много на този екрил цвят, можем спокойно, леко по края, ето както нашата торбичка, която бях направила в началото, можете леко по края с текстилна боя, само по ръбчетата да нанесете и ето тук в основата на нашата платноходка. Вземаме текстилна боя, само синьо примерно или черно. Синьото е достатъчно, тъмното, например. Или ето тук имаме в капачката малко черно и съвсем леко по ръбчетата. Оставяме да изсъхнат тези елементи, които нарисувахме и след като всичко е изсъхнало, финалният етап е да ги залепим с горещ силикон. Но преди това, нашата торба вече е изсъхнала, минали са 24 часа. Ако днеска сте я рисували, утре по същото време, хубаво е след това, за да запазим нашата рисунка и да можем да перем нашата торба, да я фиксираме с ютия. Фиксацията значи да сложим първоначално един лист хартия и гладим с много гореща ютия. Тъй като нашата торба е от памук, такъв материал, можем спокойно да си позволим доста по-гореща ютия. В зависимост какъв е материала, ще прочетете да видите, нали, състав, да не стане така, че да я изгорите, но тъй като има хартия лист, няма да е толкова опасно. И хубаво гладим. Колкото повече гладите, така вашите цветове добре се фиксират, ще се запазят. Можете в последствие да обърнете и самата торба без хартия и да гладите гръб. И отново, колкото повече гладите, толкова по-добре. Така вашата рисунка ще се фиксира и ще се запази по-дълго трайно. След като сме изгладили добре нашата торба,
идва последния етап. Предстои да монтираме нашата плътноходка, която направихме от филц. Махате всичко, което вече не ви трябва и продължаваме със следващия етап. След като изгладихме нашата турбичка, идва момента, в който да сложите един лист хартия или нещо по-плътно в ето тази част, там където ще лепиме, за да не стане така, че това, което залепите, да пропие през турбичката и да залепите и гърба. Такива неща не правим. Ние сме мислещи хора, внимаваме какво правим и затова, моля, обърнете внимание. Слагаме ето този примерно лист мукава и нашата плътноходка ще бъде ето в тази част. Тя вече е изсъхнала и ще я подредим. Нека сега заедно с вас видим снимките, изпратени от нашите зрители, вдъхновени от нашето предаване. А сега нека да продължим с нашата плътноходка. Ето така ще бъде, или може би малко по-надолу. Вие преценете дали по-централна част. Нека не забравим и след това, че ще добавим ето този малък елемент от конци. Примерно котвичка, вие ще видите какво имате, или кука. В зависимост кое искате, можете и няколко от тях да насложите. Вие преценявате. Аз мисля моята плътноходка да бъде ето тук по-централната част, тъй като когато напълня моята плажна турбичка с всичко необходимо за морето, нека акцента да остане в по-централната част. За целта проверяваме отново, сложили сме си отдолу един лист мукава или нещо по-плътно, или нейлон нещо, за да не пропие горещия силикон в долната част. Нека лодката да не бъде на една страна, уверете се, няма да я потапяме все пак. Трябва да бъде изправена. Погледнете всичко преди да почнете да лепите. Леко вдигаме в единия край и с горещ силикон залепяме. Тъй като това не е дреха, която ще носим, и можем да си позволим да залепим с горещ силикон. А вие можете тази тема да я направите и на някоя ваша дрешка. Но там, където вече искате да прилепите или да добавите друг елемент, нека той да бъде зашит. Не с горещ силикон, защото при всяко изпиране в пералня и така по-агресивно, ще се отлепи всичко, което сте сложили. Можете точно тази идея да я направите на една ваша хубава блузка или семпла рокличка и да имате една интересна плажна нова дрешка. След това ще поставим по-голямото плътно, приблизително централно или леко страни. Ето така, ако тук е центъра, нека леко да изнесем, тук да остане носа на плътноходката по-напреде. Тези от вас, които са по-големи, можете един флаг нещо да сложите, да направите една панделка нещо да прилепите. Има много възможности, зависимо с колко сте големи. Вашите възможности са различни и можете да добавите и още нещо. В момента темата е доста семпла, за да може всеки един да опита и да направи нещо за себе си. Преди да почнем да лепим, наместваме как ще изглежда. Вдигаме, ето виждате, задържам в този край, само леко надигам да прилепя в началото и после вече останалата част. Тези от вас, които могат да шият, можете спокойно, ето тук няколко бота, само въглите да направите и можете спокойно да пришиете, ако желаете.
но тъй като нашите зрители има и по-малки, ние предлагаме варианта с залепене. Ето един памучен, доста хубаво насукан конец, който може да имитира тип морско въже, или ето един друг по-син, по-тъмно син. С него ние ще имитираме едно морско въже и ще го закачиме на тази кука. Примерно с гъла, едно възелче. Всеки път е различно, вие ще решите какво имате и какво може да добавите. Може пък да налепите едни копчета, тук все едно има пояси. Много неща може да сложите и помислете какво имате и импровизирайте. Ето е примерно моята кука. Аз много си я харесвам. Много хубав, интересен, обемен елемент. Видим. Ето тук примерно едно въже. Пробвайте различни възелчета, завържете, не ги стягайте много. Направете някакъв акцент. Идеята днес е, освен текстилните бои, да добавим и акцент, който да бъде прилепен или пришит. Сега може да оставим и тая кукичка така да се примята, можете спокойно и в последствие да я залепите. А може тя самата да закачите утре ключове или нещо, докато се движите или нещо друго, да го използвате за закачане. Ето тук смятам още едно възелче да оформя. Ако имате и вече сте събрали мидички, може пък една-две мидички да закачите, което ви подсещам, че имаме още няколко идеи морски и е хубаво да си съберете по-отрано хубави мидички и камъчета и ще ви покажа нещо интересно в следващите предавания. Ето виждате на тази турбичка как съм привързала други елементи, може, казахме и мидички, може още друго завързване да имитирате, може да добавите и друг материал. Вие оформете вашата турбичка по ваше усмотрение. Тъй като вече сме на финала, предлагам всички вие с настроение да си подготвите вашите плажни неща, които са ви нужни, да имате усмивката. Пожелавам ви слънцето за всички вас, да можете да се забавлявате през лятото и вашата лятна ваканция. Тези от вас, които са големи още малко, и за вас слънцето ще огрее и вие ще бъдете на плаж. А малките вече весела ваканция ви пожелавам и бъдете с настроение, останете с предаването Рошевата четка, дори и през лятото. Ще имаме още интересни идеи, които ще ви покажем. И ще се забавляваме заедно. Дори когато сте на плаж, ще се сещате за нас, когато видите ето тази интересна е ваша турбичка. Аз вече съм готова. Ще сложа моите плажни изделия. Ето моята турбичка. Махаме мокавата, която е вътре. Ето това е моята турбичка. Ще си сложа всичко необходимо. И ако следващия път няма Рошевата четка предаване, да знаете, останала съм на плажа. Радвам се, че отново бяхме заедно. Аз ще сложа 2-3 листа за рисуване, плажно масло и хавлия и смятам да бъда на морето. Хубав ден ви пожелавам, останете с телевизия Шумен и до нови срещи, до следващата ни среща пред екрана в 9 часа в събота и за нови забавления. Хубав ден! Като влезна, трябва да се въртнат. Тара-тарам-пам-пам. Влизам, излизам. Тара-тарам-пам-пам.